Здравейте, приятели! Днес накратко ще поговорим за препарата Мастерон, познат повече в сферата на фитнеса и на културизма. Този препарат е подходящ както за начинаещи, така за напреднали и професионалисти. Неговите плюсове са много, а именно изгаряне на подкожните мазнини, сила и издръжливост. В комбинация с други тестостерони дава много добри и мигновени резултати. Дозировката на Мастерона е по 100 мг на поставяне, обаче заради краткия си живот това нещо трябва да се случва през ден в най-лошия случай, а може и всеки ден по 50 мг или по 100 мг. За начинаещи е желателно да е по 100 мг през ден. Комбинацията на Мастерон с други тестостеронови препарати е изключително добра и много бързи видими резултати. За начинаещи е добре Мастерона да се комбинира с хапчета, а именно метан или туринабол. За средно напреднали тогава може да комбинирате и още един тестостерон, примерно енатат или ципионат с някакъв хап, а вече за доста по-напреднали може да се вкара и тремболон ацетат, включително с хормон. Задължително при всичките тези стероидни цикли е хубаво да се спазва качествен хранителен режим и тренировъчен такъв. Страничните ефекти от употребата на Мастерон не са големи, а именно когато се приема самостоятелно, те са значително малко. Видими са при по-високи дозировки, а именно акне и косопат, но това са при по-високи дозировки. Друг минус на Мастерона е, че е скъп препарат и има изключително много ментета на пазара. Имайте го в предвид това и краткия му живот от 2-3 дни. Бъдете здрави!